Ето е едно от моите летни предложения за бързо затичване насам натам. Лято е, трябват манички чанти, нещо удобно, супер лекичко. Разбира се, доста нестандартна форма. Много е любопитен пътя, който е на капака. Другото е да ни вижте се. Тази чанта, ето, отваря се с копче. Тук има джобче, което е скрито и може да се сложат някои неща, които хем трябва да са под ръка, хем да не се вижда много, защото абсолютно закрива, да не се вижда какво сме сложили там с цел малко по-голяма сигурност. Защото отзад е запазен оригиналния джоб, в който може да се сложат неща, на които не че не държим да са толкова сигурни, но може да са под ръка, но не е толкова. Примерно билет за градски транспорт или не знам какво. Така, цип. За още по-голяма сигурност. Много интересна подплата. Ето я. Тя блести, но само от светлина, иначе не е нещо блестящо, лъскаво. И тук има още едно джобче, което може да се сложи допълнителни нещица. Не е толкова малка, има достатъчно вместимост. Ето двете ми ръце са вътре и не се допират почти. Това е. Получаване. Съчетава се много лесно, както вече стигнах до извода. Денима е чудесен за съчетаване с абсолютно всичко. И като цветове, и като вид на дрейфата. И елегантни, и спортни. Ето я дръжката. Регулируема е според това как иска да носи. Може да се носи през рамо, може да се носи през тялото, отпред, отзад, както ви е кеф.